вечер! Добра вечер, приятели! Сенцията беше невероятна, защото започна с почивен ден, с почивка и много добро настроение. И така сме хипер-хипер заредени този петък и сме готови да споделим с вас хубави емоции, добро настроение, много интересни новини от сферата на гейминга, киното, интернет, социалните мрежи, екстремните спортове, електронните спортове и какво ли още не. Тук имаме и приятели в студиото. Чуваме ли се? Тези от вас, които са по-наблюдателни, може би вече откриват разликата в картинката, но ние ще се направим на ударени и малко по-късно ще споделим с вас една интересна новина. И тази вечер ние сме абсолютно интерактивни заедно с вас. Така изграждаме тази реалност, наречена Next TV, посредством социалните мрежи, Twitch-а, където в момента се излъчваме на живо и куп други, как се казва, как се наричат tools, инструменти. Които, да, инструменти на бъдещето, които вече ни свързват по всяко време. Можем да разменяме файлове, снимки и така нататък. Между другото, още в самото начало искам да ви призова да бъдете по-активни от всякога и да споделяте с нас всичко интересно, на което попаднете в мрежата. Имаме да споделяме още куп други неща. Как сте, банда? Добре ли сте? Супер сме тази вечер. Супер. Норче, готова ли си? Повече от всякога. До 4 сутринта? Да. Оле, и тя от лудите. Така, нека да видим сега какво сме сготвили за вас днес в Next. Къде е Дидо? Днес в Next. Ревю на GTA 5 за PC. История на Сид Майерс, част 2. Ревю на бота Никюла. Game of Thrones дискусия. Ревю на Mortal Kombat X. Историята на Mortal Kombat. Esports легенди Get Right. Ревю на мобилната версия на Hearthstone. И нощната интерактивна игра Grey Matter. Какво става тук? Момент, момент, че нещо бутнахме тук. Бутнахме нещо много важно. Съществена част от предаването е тази игра. Цяло е, между другото. Я кажи, ти успя ли да я пробваш вече? Mortal Kombat X. Mortal Kombat X. Успяхме ли да я пробваме? Аз не. Все още. Не, не, а ти? Ами съвсем мъничко, но много ми харесва. Графически е изпълнена с много въображение, да кажем. Нямам търпение. Днес сме отделили страшно много време в предаването на тази игра, която пари в ръцете ми. Както разбрахте от видеото преди малко, предстои да се потопим в историята на Mortal Kombat, направена от Дидо, който все още не го виждам. Дано да не се е качил на тролея. Усещам аурата му наблизо. Усещаш ли? И аз се усещам. Значи всичко ще е наред. Лекси също наближава тук, затова днес ще бъде много горещо. Имаме нови момичета днес в предаването. Те не са птички. За птичките ще говорим отделно. Знаете, че имаме един конкурс, който върви. Малко по-късно ще прегледаме новите видеа, които получихме тази седмица. Норче, имаме страхотни награди. Какво ще кажеш за тези супер мега яки слушалки? Че са супер мега ултра яки. Тези още много награди може да спечелите, ако влезете в Facebook страничката ни, която днес ще пръщи от активност. След малко ще видите първите постове тук. Влезте на Next TV, Next TV България. Така може да ни намерите навсякъде по социалните мрежи. Я да видим какво става и в Twitch-а. Вече 222 човека са вътре в канала. Надявам се да станат поне 2000 до края на предаването. Темата на Instagram тази вечер е да ни покажете приятелчета си, с които гледате Next TV. Това може да е включена играчка, може да е домашен любимец, може да е просто компания от живи хора. Така че хаштага е Next TV България. Покажете ни своите приятели днес там. На всеки 30 минути ще раздаваме награди в Instagram. Усещаш ли днес колко е хубава енергията в Next TV? Много е, много и на мен ми хареса. И Жорката е тук и други наши приятели отново. Добър вечер на всички!
На всичкото отгоре, перфектният саундтрак тази вечер ще направят Ми Деси и Ген Бас. Не знам дали се произнася Ми или Ми, но ще разберем след малко. Ето ги там са дурите. Днес ще има много, много, много хубава музика. Загряват двамата. А ние сега продължаваме с една приятно изненадваща рубрика. Едно приятно изненадващо издание на Viral. Вижте за какво говоря. Гледайте внимателно.